вучета. 5 лева. Кума реши да дава 3. Така 3 лева кума дава. Айде, 3 гора прави се, не може. Дава 3 лева, взима пеканите вучета. Агнето ще останете последни, ще малеете. Че пари, не знам как ще правите. Като има пари, давайте, взимайте и мълчите. Така колко искате последно? Един кичек с това и комисията да е. Али Борили един кичек с агнето да играят до малия. Нека децата да се седнат по местата. Моля ви се такива. Бросна кума. Цяла лагня за 20 лева. Така да е жив и здрав кума и кумицата. Също така и кръстника и кръстничката. И виновниците, разбира се. Така, айде следващите, че няма време. Айде, пари няма я. Така, едни сладкиши. Така, значи Валя дала и сладкиша, Мангела от виновниците от малото семейство Горчиво. Горчиво! Горчиво! Благодарим, благодарим, благодарим. Следващия път, друг път няма да има. Така, кой желаеш? Внимайте да дадат сока манге с ратеки маруна като. Сок. Айде, 1 лев, давайте чия 2 лева, 1 лев малко е. Айде с тебе си зурали. Айде, Сашка, ойдата ръсна сладост. 1 лев. Те малките деца много лесни, ма. Така, давай следващия. Добре. Валя, дала канли. Валя, ама заслужава си да знаеш. Така, айде Мариката, черната перла. Сомай са като. Еклев йо и дала 1 лев. Готвали мангла. Сомай са каслат кишени. И сикори Валя, и Валя кия дашка. Сомай са. Валя, айде куме. Какво да правиш? Днеска създаден си да раздаваш пари. Така и тана или? Сорпар смай сатано. Валя, ама нашия разси короча. Айде, Валя, куме щедър, днеска му се дава. Кума щедър днеска. Тук няма да се разберем. Една бутилка Джони Окър, гъзът им Окър. Каталавес. Така, коже. Той е близо. Значи, подаряват на кума и кумицата Джони Окър една целувка. Кума и кумицата. Али, Горчиво! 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 Браво, куме! Внимавайте! Така, една бира, колко парички? За най-големия човек. Къде съм керес? Коленя чисто, но и си 70, ама давай 1 лев. Давай. Али да видим още една бутилка Джони Окър. Така, суманги са. Така, Лиза и половина, колко прави, бе? Така, 2,25 струва Джони Окър. Така, давай, ти нямаш 2,25? Не може, 2,25. 2,50, добро. Айде. Айде, шимка на барабани, специално за играчките. Чечек една бутилка вънка поднасят на кума и на кумицата на кръстника. Също така на кръстничката. За оркестъра водка. Така, отпиши. Соманги са. 2 лева, куме. Значи кума добре е подготвен. Така, Балантайс уиски. Соманги са. 2 лева, тому кланност. Може ни дада. Ама иди, какво да правиш, Федерко? Така. Искат и ви ключи.